страшен костюм. Здравейте. Здрасти, и страшен костюм, съчетание с прическата е много артистичен. Честит Свети Валентин. Мерси, много си мила. Значи на теб ти прилича на човек, който може да си има приятелка. Да. Благодаря, и ти си оптимист. Аз забравих да кажа, че и вие сте красив. Браво! Много благодаря, че съм ти благодарен да си говорим на ти, както обикновено, защото иначе имам чувство, че сме двама души един върху друг. Коя песен си избрала, красавица, да пееш тази вечер на Свети Валентин? I wanna know what love is. Оригинал е на Foreigner, но аз ще изпея варианта на Тина Арина. А песента как каза, че се казва? I wanna know what love is. I wanna know what love is. Да. Може да не я перифразираме като I wanna know what Slavi is. Шегувам се. Искам да знам какво е любовта е тази песен на Foreigner, която ние знаем много добре, защото сме възрастни. И ти по откъде се запозна с тази песен, че реши па и да я изпееш? Днеска заради 14 февруари. Да. Браво, много добър избор. Поздравявам те. Готова ли си? Да. Уважаеми зрители, Foreigner, Тина Арина и Крисия. Shoulders. Throw that
Това беше Кристия!